Здравейте, казвам се Александър и работя в Център за творческо обучение. С това кратко видео ще отговоря на някои от въпросите, които сте поставили, или ще разискваме коментари, които сте написали във формите за обратна връзка от семинарите Инструменти за привлекателно образование. Коментарите и въпросите ще чете Гергана и сега очаквам първи от тях. Твърде много лични истории и определено времето не стигна. О, това ми е любимото. Ами, на мен е трудно да повярвам за нещо, което ми е далечно, ако лична история няма. За нас личният опит е най-ценното нещо от това, което споделяме и понякога дори сме ревностни, за да го запазим. Опитали сме се абсолютно всяка от тезите, които поставяме, да обвържем с личен пример. А този личен пример да разкажем с думи ясни, понятни и по възможност не много дълги. Очевидно, че в някои моменти е било твърде дълго, но за нас пък емоцията е важна. Това, което ще направим следващия път е да бъдем още по-стриктни в програмата, но не съм сигурен, че лични истории ще бъдат много по-малко. Благодаря за коментара.